你学习汉语以后，你学习一定的时间汉语以后，你。Тези, които, са, които разглеждат забележителностите на тези суеря, Тинала Кунца суеря, Лайфан, Антония, Ниши, Елена Кръстева. Си разказки, бихме искали да покажем на всички вас какво сме научили. Това ни накара през 2015 да отвоим на... В първи до четвърти клас основната мотивация на децата е да се запознаят с китайската култура. Затова там провеждаме повече обучение, което е насочено към запознаване с културата, с традициите, с приложните изкуства, като изрязване на хартия, правене на фенерчета. Докато в 8 и 9 клас това вече са си професионални паралелки, ориентирани към реализация с китайски език. Така че децата идват наистина много силно мотивирани и учим с доста бърза скорост. Покрай тях аз самата организирах и реших, че трябва да запиша китайски език, за да мога в бъдеще да се реализирам и да постигна доста добра среда в китайски език и въобще като човек да се реализирам като личност.